Ръководството на исламското движение Хамас обяви началото на военна операция срещу Израел, след като преди това палестински бойци изстреляха десетки ракети. Самата групировка твърди, че те са били най-малко 5000. Лидерът на Хамас Мохамед Деиф заяви, че Израел няма да действа безнаказано и призова всички палестинци да се включат в боевете. Само няколко часа след като бойците на Хамас проникнаха в Израел, еврейската държава обяви, че е във война. Ние сме във война. Тази сутрин Хамас започна убийствена, изненадваща атака срещу Израел и нейните граждани. Наредих първо да се прочистят селата от терористите, които проникнаха в държавата ни. Това се случва в момента. Наредих на войниците от запаса да отвърнат със сила и размах на това нападение. Врагът ни ще плати цена, каквато до сега не е виждал. От своя страна, израелските военни съобщиха, че техни сили са започнали атаки по цели в контролираните от Хамас територии. Хамас направи сериозна грешка. Тази сутрин те започнаха война срещу Израел. Нашите отбранителни сили ще се борят срещу врага на всяко място на конфликт. Призовавам всички граждани да следват инструкциите за сигурност от командването. Израел ще спечели тази война. Сирени за въздушна атака са прозвучали в южната и централна част на страната, както и в столицата Тел-Авив. Според властите, множество терористи са проникнали в израелската територия от Газа. Решението на исламската групировка да обяви начало на военната операция идва след седмици на повишено напрежение по нестабилната граница на Израел с ивицата Газа и тежки боеве в окупирания Западен бряг.